Здравейте на всички в VBoxM, аз съм последен и това е епизод втори на моя турнир с Реал Мадрид на FIFA 2005 Лич мод. Да. И играя срещу Барселона. Значи загубата ми е 100% вързана в ръце. Да, тук забравих, че тук при мен е Hidden Dawn Shadow. Как може да ме забравиш, бе? Извинявай, бате, ама... Фал. Няма как, Между другото, Португалия, Холандия един на един, ако Португалия загубят, ще отпаднат от европейското. Само за информация. Да, то аз гуглям сега в момента. Та и Роналдо вкара третия си гол. Или първи? Трети. Не, омага, за мача е първи, да, обаче за европейското е трети. О, не знаех. Мислях, че му е първи за европейското. Между другото съм с нов микрофон, тъй че ако се чувам бъгаво, значи вие сте бъгани. Да, и аз съм с нов микрофон. Вече сте гледали новия клип на Майнкрафт. О, това е Роналдо сам срещу... Охо, какъв гол е 0-0 за мене. Дами и господа, фенове и приятели. Благодаря. Оф, Иско 99 ми спами по скайп като... Да не кажа. Аз на всеки, който му спами, пише, че е мистер Мхот. Омага, паднах. Аз един път съм спамил, нищо не стане и вече не спамя. Човек мен ми писна да спамя. В смисъл, аз не съм спамил през живота си, по принцип. В смисъл, спамил съм за точка. Там, наградките е прости. Да, бе. Иначе не съм спамил клипове такива просто и това е много жалко. И аз. Аз само един под профила спамих, нищо не стана. Той мистер Мхот по цял ден по чето пътя ми изпращаш. Знам, и на мене. Той беше много лайфър. Ма той и все още спами. Той смени и такова, и фейсбука си смени, защото му намерих фейсбука и пръчка го псуват. И какво О, бе, на 0, Роналдо наказва Барселона. Те не са толкова силни. На какво играеш? На професионал. Не, базикам за на нещо, не знам на какво играе. Сигурно играеш на семипро. Да, такова. На семи проигра. Ама не са трудни, аз преди не можех да ги бия. Преди семи про, че. Преди ми вкараха на семи про по 3 гола и после почва за първото по време 3 почват после 7-8-0. Аз не мога да стигна до вратата. Бате, като играх на FIFA Online 2, още при 2 години или 3 даже. При 3 години като играх на FIFA Online 2, човек. Онлайн коя? FIFA Online 2. Така сега играта FIFA Online 2. Тя е са тегли от самия сайт. Я много яка просто, това е супер. И човек като откох и играх с някакви деца прота. И аз даже не знам контролите, човек, и натискам там някакви копчета, кой падне, кой това ни топка да се щубани, човек, на някъде. Грави се. Подава за Роналдо. Роналдо подава на Страс. Така, чуваш ли му добре? Йоп. Окей, аз те чувам това. Радвам се. Той микрофона ми е много силен. Знаеш колко ми е далече от устата?
Мой пък ми е точно до устата и се чуваме до едва. И моят паней. Димек, аз съм по-добре. Демек, твоя каква марка е? Sony. За 10 лева от Пловдив. От руския пазар. От едни араби. Чист буклук. А чек му струва 19 лева и е такъв. И пак е слаб човек. Искаш ли моя? Продавам ти го за 10 лева. Ау, не дей. Не, честно не се възикам. Секунд. Опа, извиняйте за това. Само се мести микрофона. Окей. Ало, ало. Да, тук съм, тук съм, тук съм. Не бе, проверка, едно ветре проверка. Проверка. Казвай, ако издавам някакви странни звуци, защото микрофона ми е на... Не знам какво. Никакви звуци не даваш. Дай, той тук мотава в къде може да знаете. Той там по цял да я стои. Па в фуфуса. Къде? Не, чути се. Фуфуса е пълно с хакери. Само Тиджи. Само в мафия. Да. Между другото, за хората, които са ноу лайфари, хора на море, взяща са. Ти, викат ти, че си ноу лайфър, не? Да, мене ми викат, че съм ноу лайфър. И, и аз им викам, аз поне хора на море, паднах майка и дева. И аз поне хора на море, нали, не съм като вас да си я по цял ден. И човек, и униякът се садват и на макс човек. Ого, фал. Варна е як грач от има море, иначе съква. И Пловдив е як град. Па, Пловдив не струва. Специално за шпацията, който не е оттам. Ха. Който ми кае в коментарите шпацията, откъде я му давам 2 лева. Аз знам. Откъде е? Сливен. Еми няма си там 2 лева, кефиш. Аз направя ти... Майко, бе, то остана сам срещу моя вратар и не можа вкара. Обвих му с W. Някакъв жалък. Сега ще бия отдалеч. Удари са... Да много да фелниш. И фелнах, да. Браво. Ама водя с 3 на 0. Какъв фал е, браче? Тука 5 лена не си виждал и ми даваш фал. Бати подкупния съдя. А същия? Ти гледаш ли мачове? Естествено, че гледам мачове, човек. Цяло да ме питаш, гледам ли по-друга. Роналдо 4 гола. Какво? Роналдо вкара 4 гола за Реал Мадрид. Сега ли, бе? Не, бе, говоря ти сега на FIFA 25. Омага. Ма не и си, то е Роналдо, Кики Роналдо, другия е Роналдо, дето сега е дебел кът прасе. Боже. Ти за това ли мислиш? Кики, бате, Кики Роналдо и паднах лайка. Ами няма, аз тук си кемпя по бате. То на Джарси много мъдразен. А в Джарси е някакво малчо. Той Джарси само... Пишката му е 2 см, обича лайна. Хей! Майко, какво гол ще да вкарам отдалечи. Мистер Енхот, качва ли някакви неща? Да, обаче в нея е някакъв негов нов профил, дето никой не го знае. Защото той качвам музики. Аз мога да намеря по IP. Това ще е много гадно, бъде. Що? Защото всички ще почнат го хейтват. Чек той изведнъж всички му гледаха профила, всички бяха такова, всички бяха толерантни към него като спамеше и изведнъж чех само
Продатор направи една песничка, бате. След това, не знам си какво, не знам. Знака, знака Пери спами. Да, знака Пери. Спами. Да, песента ска спами. Да. Значи. Аз гледам мача в момента. Ме ми заби каваното току-що, защото във Варна има дъжд. Омага. О, при нас няма, ха-ха. Чек съвсем леко рами и те спряха това. Спряха каваното. Ме, при нас няма така работа. Между другото, Вълком са най-големите жълкари. Ако не са, ви дам петля. Обаче поне са, ви ще ми дадат петля. Значи, чек, имам интернет и такова. Интернет и телевизия от Вълком. Между другото правя мазна рекламка, да им платят 2 стинки. И аз пък съм на, на OptiSprint и на откова на, на зоната интернет. Между другото, интернета тук във Варна е много гаден, защото аз живея на крайния квартал във Варна. Дето бабицата си е. Ти на колко си? 14. Да. Кой клас, демек? 8, демек. Ама ще си за 8 сега? За 8. Да бе. Аз съм за 6. Па! Все времето да тренира стрит фитнес. Ти тренираш? Да. Да, ще ми пратиш фейса, да ти го видя. Да, ще ти пратя 5 фейса. Аз ще ти изпратя му. Папа, аз не ти да мога. Ай, беги от тук. Какъв пропуск. Яхте какво красиво изображение на Роналдо. Кой искате, може в 3D, в 4D и в 18D да ви го. А, да, да, 83D и половина лате. Разбира се. Мога в такова да ви го дам. Моята Камтасия е просто уникална. Само че не конвертирам с Камтасия студио. Бате, значи Камтасия студио я използвам много чрез за конвертиране, защото си конвертирам в 720p и тя е перфектна просто, тя е идеална. Ти слагаш ли интро? Вече почна да не слагам, защото омага, сбърках страната, няма значение. Искаш да ти дам един конвертор, който е много по-бърз и прави ви клипчета в 720p е много по-бърз. Чек мене компа ми, без това е бърз, тъй че не ми трябва конвертор. И колко ти е бърз? Бая. И параметри? Параметрите сами е 3,2 гигахерца. О май гад! Видяхте какъв. Пак ще им пробвам такова. Вот е увита пак. Какво икаш? Нещо тук. Ехе! Ого, ще стане. Мале, саднах фейса. Що? А, да, и това беше всичко.